Случва се. Правим видеоклип на Ичето. Това е неговата игра. Каза, че е много дълга. В смисъл трябва да направя дълъг видеоклип. Вижте къде отиде чак. Разпиляха се, но детето вече е почти готов за плажа. С блузка, с шорти и с чорапи. Тук едни топчета се мъчи да показва фокуси, какво се яде. Тук има някаква друга кола, която лапа и изхвърля някакви колички. Това е робот от Дянчето. Това е любимия робот на Ичето от Дянчето. Ма той пък наистина е много хубав. Я да го видите. Наспало се детенце. Сега не е закусало още, но след малко ще видиме какво ще хапне. Още топчета. Слагаме още топчета. Опа! Оп! Къде отиде? При другата кола, естествено. Я да ти видя личицето. Ти ще закусваш топченца ли? Топченца ли ще закусваш, маймунче? Това е ябълка. Знаеш ли? Чакай да обясним на майка ти и на татко ти, че детето с нощи самичко спа на неговото легло и самичко ходи да пишка. Нали, бабо? Кажи им, че ти се представяш още по-добре, отколкото в Горна. Тук си направо променен. Голямо, хубаво дете. Нали, бабо? Кажи им, бабо, лека работа и чао. По-добре още има. По-добре да ме донесат още. Какво да ти донесат още? Още топченца. Ще ти донесат. Аз не знам откъде се купуват тези топченца на те. Тези са вкусни на плодовете. Ма ти много хубави, бе. Прекрасни, мекички са топченцата. Ама ти да не си вече много огладнял. Хайде да приключваме с видеото и да отидем. Изядахме ги. Айде сега, чао ви, че ние сме гладни и ще ядем топченца. Може да ядем и баничка. Айде, чао. Чао. Обичам, бе. Браво.